Здравейте! Днес с това видео искам да ви покажа вече нагледно, не само с текст, как да си направите ефектна Facebook ландинг страница във вашата фен страница на сайта ви, без да се налага да пишем код или някакви други такива сложни операции. Ще разделя урока на две части. Първата част ще си подготвим снимката, ще я качим в интернет, ще си вземем автоматично генерирания код и съответно ще го качим на нашия FTP сервер, а във втората част ще си създадем първо Facebook приложение, ще го настроим и ще го инсталираме в нашата Facebook страница, където това ефектно изображение ще посреща нашите все още потенциални фенове. Всичко е много лесно, много просто. Може би даже аз прекалено надълго и на широко го обяснявам, но все пак това видео и статията към него са предназначени за такива като мен, хора, които са непрофесионалисти и направо да си го кажем аматьори. Така, нека да започнем. Първото, което трябва да направите, е да си направите за изображение като това. В смисъл, аз съм го подготвил моето, вашето може да бъде абсолютно каквото си поискате. Важното е да е широко 510 пиксела, да се изобразява коректно. Оттам нататък всичко е въпрос на творчество. Може да използвате Photoshop, може да използвате друг редактор на изображения, изобщо каквото ви душа иска, може да приложите тук. Аз съм си направил моята снимка вече, готова е. Ето това ще бъде моето изображение, което ще ползвам. Сега, това, което следва да направя, е да го кача в интернет. В моя WordPress използвам опцията за качване на нова медия или на снимки. Ето, отварям си този прозорец и съответно тук си качвам изображението. Ето, избирам снимката, Open и вече ето каченото изображение. Вече си имаме и линк към него даже. Така. След това ще ни трябва и естествено HTML код, който ще представлява нашето изображение. Тук, разбира се, няма да програмираме нищо, няма да пишем кодове, да кодираме и така нататък, а ще го направим много лесно. Ако отново използвате WordPress, създавате си един нов пост, както си пишете нормално статии, разбира се, карвате картинката въпросната, ето тя вече в библиотеката, insert, ето я. Може малко да я редактираме, в смисъл текста, нали, мастър, някакси нещо хожда. Ето, посетете lifehacker.com. Отдолу същото. Тук вече линка, към който да води изображението. Естествено, основният ни сайт. И апдейт. Сега, тази снимка, когато се появява на нашата фен страница, тя ще бъде като един голям линк към нашия основен сайт. Нали, така я настроихме. Ако искате обаче, примерно, само бутончето в Facebook да ви е линк, да имате още един линк към основния сайт, или пък искате да си сложите връзка към форма за абонамент, нали, това също може да стане много лесно и естествено автоматично. Малко ще ви кажа как. Но първо да си вземем готовия HTML код. Давате на HTML изгледа. Ето го автоматично генериран, без да се налага
да пишем всякакви такива сложни думички, скобички и така нататък. Това, което трябва да направим е да го копираме в обикновен текстов редактор. Copy-paste, нищо повече. Така. Това вече може да го затворим. Както ви казах, ако искате отделни линкове на самото изображение, така наречената Image Maps, може да го направите чрез този инструмент. Ето адреса, в статията също има линк към него. Наистина не изглежда кой знае колко атрактивно този сайт, но пък върши страхотна работа. Това, което трябва да свършим е, ако решим да използваме този вариант, този бутон, качваме си желаната снимка, отново същата, Start Mapping, какво си, изчакваме. Ето да си качи изложението както трябва. Така, натискаме Continue и ето е нашата снимчица. Сега тук избираме от този инструмент къде да си поставяме линковете. Примерно, ако искате адреса на вашия сайт, само той да бъде линк, ето, отбелязваме си го, карваме си линкчето, текста за него, сме готови. Общо взето, това е цялата философия. В момента само този надпис ще бъде линк в нашата снимка. Нищо друго. Даваме Save. Ето линкчето. Ако искаме още един линк, отново натискаме тук. Към аз не знам към кой, към Facebook страницата ми, нали, примерно. Маркираме иконката, линка, текстчето, Save и ето, вече имаме два отделни линка. Това е адски полезен инструмент за такива като мен, хора, които алфабер си нямат от програмиране и писане на код. Сега, от този бутон Get Your Code, натискаме го и избираме типа код, който ще ни трябва, в случая HTML, и ето, автоматично генериран, без да сме драснали един ред от тия всички сложни думички, цифрички и така нататък. То само трябва да го копираме. Отворил съм си още един документ на Notepad. И сме готови. Нищо сложно. Това го затваряме, няма да ни трябва. Ето. Единия вариант. Ето и другия вариант. Няма да ни трябват и двата. Аз ще използвам този от WordPress, защото просто искам да води снимката към основния ми сайт. Но ако решите да им поставите някакво линка, ето ви другия вариант. Сега, малко трябва да тунинговаме обаче този код, което е съвсем елементарно. Задачката тук е да сложим просто две думички. Само да ги намеря, защото отново не смятам да ги пиша. Ето ги. HTML и body. Както виждате тук. Отново copy-paste, никакво писане на кодове. Отваряме си ги. Значи тук е много важно в началото и в края да ги поставим. Ето по този начин. Copy-paste. Ето и отдолу. Това го правите и на другия вариант. Нали, вече пак казвам, зависи кой ще предпочитате да използвате. И отдолу. Така. И за да приключим с тия странни
букви, цифри и така нататък. Това, което трябва да направим накрая е да запазим документчето в HTML формат. Както видяхте, Save As, пишем си индекс, задължително го заглавяваме index.html. И ето файла ни се появява на десктоп. Тук сме по същия начин. Save As, index.html. Това ще го затворя, защото няма да го ползвам. Ето ни готовия файл. Сега това, което остава е да отворим нашата FTP програма, която ползваме, да си влезем в нашия си хост и в папката public.html да си създадем нова папка. Аз съм я нарекал iframe. Вие може да я наречете както си искате, както ви харесва. И в тази папка да качим въпросното файлче. Аз това ще го изтрия, защото съм го правил преди това и ще си го кача. Ето го файлчето. Вече на нашия сървър. Кода с изображението, без изобщо да сме се занимавали с код. Сега обаче ми се иска да го тествам, дали ще се изобрази правилно и ще напиша адреса за него. Така, папката, която създавахме iframe и самия файл index.html. Сега трябва да се появи изображението, ако всичко е наред. Естествено, че всичко е наред. Ето. Работи си перфектно. До тук нямаме грешка. Така. Това беше първата част от урока за създаване на Facebook ландинг страница. Бързо и лесно. Във втората част ще ви покажа как да създадете Facebook приложение, да го настроите, да го инсталирате и вече да видим крайния резултат от нашата работа.